Поста хора, аз съм на Мотор Б, тук с мене. Битката БГ. Днес ще играем Bed Wars, след като картошката захвърли картонния редак. Така, започваме. Пак. Така, дърво. Че тя не ще да... Че няма да кажеш нещо. Какво може да кажа? Ей, кой ма бутна? Те тук са големи маумци. Да, това е маумно. Дано да не вземе другия. Да му въкам. Дай малко блокове и ти се качи. Не, ще ти построиш път. Минаваш ли? Бега, тук е моето. Ти колко имаш? 6. Там да взема тук. Ой! Да факам! Ай, съзне! Вижди, да фак! Нали кажа, че това е моето, изчезвай! Бега тук. Бега, това е моето, Казва, че това е моето, ма. И това всичко. Ай, да факам! Те поталяте. Нали? Кой виж ги, това съм аз. Сега ще щупя от тука моркови. Щупи го. Той не може. И взимаме един лист, два фломастера и се може да правим миньони. Или аз искаш да... Не, ти по-добре ги правиш миньони. Аз ще затворя да отворя прозореца това. Добре. Ям да ръчна някой, има лък, сега ще приготвят. Кой те уби? Стрелнаха ме с лъка и точно в пажента отидах. Дай ми кукли, ако имаш, плиз. Ням. Сега че колко аро стрелваш? Едно искам само. Да скупя стрели. Не мой чупи, бе. Щастник. Да факам. Хора, пишете в коментарите какво искате да играем Egg Wars, Skywars или Bed Wars, защото на Битката БГ най-много му харесва Bed Wars. Skywars не обичам много да играе.
паднах с лък. Значи, тухли. Имам. Не фърля. Замал. Скачам долу. О! Ще има лични. Ай, то год няма да пускаш. Аз ги обрах. Защо не айрам, бе? Нашия отбор има най-много хора. 6 има. Кой? Нашия. Чекай, сега почнах клипа, сигурно вече е 8 минутен. А па ние нищо не сме направили. Аз пак си имам лъчочка. И аз сега ще взема. Вземи си 8. Само 8 ти стигат. Аз имам 10. Тук! Браво! Хубаво, че не съм брат. Добре, мойте. Как ще оцениш? Стига да се сам падам. Те мене само падат. Лъка с 8 злато бяха безкрайни стрелици. Кога? На лъка с 8 злато бяха безкрайни стрелици. Да. Колко имаш? Дай малко. Колко имаш над 8? Дай тук 6. Тогава не може взима. Не може взима. Или взима, ако искаш. Дай само 2. Ето ги. Червенци или не знам кои са жълти стимари, кои барикади са направили. Видя ли ги?